През 2018 България за първи път ще бъде председател на Съвета на Европейския съюз. Тогава 500 милиона европейци ще насочат вниманието си към нашата страна. Цели 181 дни тя ще бъде отговорна за организацията на около 2000 събития в Брюксел и София. Над 160 заседания на съвети, работни групи и комитети ще бъдат организирани в България. Множество конференции, семинари, културни и медийни прояви ще съпътстват цялата програма. Тогава над 20 000 делегати ще посетят страната ни. Над 500 журналисти ще участват в отразяването на събитията. Това е възможност България да влияе на политическия дневен ред в Европейския съюз, да привлече туристи и бизнес партньори и да покаже своята природа, култура и историческо наследство. И ти можеш да допринесеш за това, като се включиш в конкурса за лого на председателството.